БТК DSL, разговаряте с Христо. Добър ден. Не добър вечер, а добър ден. Добър ден. Аз се опитвах, звънях денонощно и нищо не съм казал. Някакви скандали възникнаха. Момент. Исках да установя моя домашен компютър, откъде идва сървъра, през кой кабел? Моля? Откъде идва сървъра? Кой сървър откъде идва? Значи аз имах домашен компютър и ги излъгах да го откраднат, и то не само един. И исках да разбера през цялото време откъде идва моята конекция. Тоест тя не е само в района, тя е извън България, извън страната, извън земята. За какво говорите в момента? Не ви разбира. Моето компютърче беше в конекция с някакъв сървър извън земята. Как говорите с сървър извън? Момент, господине, не говоря на майтап. Не говоря на майтап. Говоря напълно сериозно. Добре, слушам ви внимателно. Моя сървър имаше някаква конекция отдалечена от земята. Така. Това искам да ви кажа. Добре, аз какво мога да помогна? Не мога да ви кажа. И второ, умишлено не ви давам уроци, само една забележка. Изключих всички кабели, за да ми е балкона празен, защото блока е отрупан с кабели и в клуба се е заобиколен от интернет клубове, компютърни. Конекцията ми тук падаха летящи чини и комети върху мене и в един момент започна да осъзнавам, че имам някаква извънземна връзка. Тоест извънземен компютърен трансфер. Аз говоря сериозно. Какво е извънземен компютър? Някакво извънземно намесване. И най-накрая обиколих квартала 3 пъти я търса видео и пак се върнах в подлещето на VirtualWorld и дори 3 пъти ми позволи сайт бенефис по телефона на Windows. За вакса не става въпрос. Имам предвид някаква извънземна връзка с компютърна. Вие ползвате ли ADSL? Ползвал съм, но не помня преди колко години. Добре, 10 години. Какво в момента мога да ви бъда полезен? Трябва да открием откъде е тая връзка. От тая компютърна връзка. Кабела в един момент става екватор и в един момент продължава ако щете, през Ню Йорк, Австралия или Сибир. И в един момент прекъсва и оттам има оптична връзка. Срещу нас е телевизионната кула. Добре, ама това някъде около орбитата на Земята и дори по-отдалечено. Добре, и то безконтактно. Добре, господин, но след като в момента не ползвате ADSL, аз не мога да ви бъда полезен. Аз исках само да си помислите. И аз ще си помисля. Ще си помисля, да. Помогнете ми се, ако съм жив. Разбира се, ще... Благодаря. Помислям. Лек ден ви желая да... Леки на вас.